Късмет за археологията. По времето на комунизма тук тази зона граничната е била недостъпна. И няма ровена от иманярите. Не подценявай желанието на малките хора да намират съкровища. Не се знае ти какво ще намериш тук в къщите. На мене комунизма не ми липсва. Знам онова време какво причини помаците. Аз помня смяната на имената, но тя беше тази драстичната. Бях на 7 години, станах албен. Когато станах на 15 години, не е било достатъчно българско, станах Евгений. Имаше насилие, да. Не беше само имената. Радвай се на гледката, на панорамата. Радвам се, този вятър откъде излезе, ще ме издуха. Я ще те хвана спокойно. Ще ме хвана. Няма да те пусна да избягаш. Ще ме удържиш, да не изхвърча. Тук бях войник в този регион. И след това останах известно време. Значи познаваш района. Да кажем да.